Давай, почвай. Хора, днес ще играем Егорс. Аз съм с Корлекс, трола не от нас. Чакай. Така, Корлекс. Идвай Виж ми скина. да ограждаме Ега. Виж ми скина. Чакай. Явиш моя. О, секси. Айде. Мона е. Дай. Искам да знаеш обсидиана. Дай се обсидиана. Ето, давам ти го, ти се оправи. Мърло. Така, тая игра трябва да я спечелим. Вало трола се крие. Той се обичах трола. Тая игра е бим, Вале. Мале, човек. Как съм го измислил? Ще Христо, стане много обсидиана. Христо, знаеш И какво? аз. Я да ми се видиш. Я, го, моля те. Я. Май, че нямам храна, гладен съм като учи. Глей сега, я, бързо. Така. Виж, ел там горе съм го такова. Ел тук пак да... Ако мислят да не изхитрят, сложил е тук, тук слагам, излизай веднага. И слагам и тук. Кой ще вземе яйцето? Не взима го, дай го сега. Целият братон. Охо, 17. То нашия мисъл да прави към бида, знаеш към къде прави? Майко, такива много ма нервят. Апгрейдвай тия рангенераторите па нещо. Да, аз съм умрял от глад. Апгрейдна ли го? Ми, Ай, да, апгрейдни. така тая игра е бив, дали знаеш? Да. Ва, виж го и то, са 60, дет помниш една игра, дет беше... Да, дет забавляваше Вало. Да. Така. Защото от пърпала. Кака долна черта за 09. Да. Ама какъв е то нашия Хеван Муле? Какви сте измислени герои? Хеван Бул се скин на вената. Аз... Апгрейдна гол, да? сега ръшкаме тези нещастници. Така и сега нещо какво ще се случи? На то сега ще му направя вземане даване. Чикрит, така тръгат. Обима! Ама как ще опи то? Сашката с брадвата. Отивай към средата, аз ще се оправя с това. Моля те, отивай към средата, аз ще се оправя с това. Той няма обсидиан това, виж. Няма. Ама отиди към средата, плейс. Добре, сега ще правя път към средата без нищо. Е така, лекичко. Лекичък път е такъв, лекичък. Майко, този сервер... Това е Eplex, хора. Този сервер колко лаги, сега сигурно ще падна с Shift. Христо, сега сигурно ще падна с Shift. Точно, нали ако прави при нас? Сега, идваме това видео. Стоп, бро. Пале, кучар. Майко, толкова ми вкара един критикъл и аз съм гейм овър. Христо, дай бой. Бой, бе. Ако не му позволяваме да удари. Айде, не му позволявам, той сега ще ме гони, е така, много забавно. Христо, да! Да не съм момиче. Перема се уби! Не може да те уби този паляк. Ти се убила! Сега се забуди ли пасеше? Тръгвам към мида аз. Е така, много лекичко. Трябваше да направиш мед, бе. Меч. Не може да лутне Ега посмъртно. Посмъртно не може да лутне Ега. Това не знам какво ще го направя. Той има 3 деда от това Ега. Малко 14. Майко, за малко. Също да съм долу. Валя каже, ой! Вой, какъв критикъл ми да бито? Не, ще с урата, браба. Малко, обещавам, че сега ще го нокаутирам. Пръгна се, браво. Бързо така. Не дойди при мен, не дойди. Сега гледаш с тази браба.
Виждаш, губи! Стопа, то къде тръгна към ега, бе? Тоягата. Ти! Паляко. Оп, има и грин в базата. Има... Аз съм готов вече. Чакай да ме убият. И сега ще изключим мапа. Къде е то, къде? Гори, бе! При... Ако включим едно яйце, майко! Аз съм къде ще стоиш. Къде е то, бе? Къде ще ходи сега? О, Букарио. Букарио се разписа. Виж го Гамбино, как взима, бърза взима. Де, аз направих 2 кила с дървената браба, тя се чупи. Виж колко направих до мида. И опа. Така. Вало, трова е горе, сигурен съм. Що го правя? Палак. Оп, етка, един. Дет ни гледа. Охо, аз ги забавлявам, бе. Ойте, то ме забавлява обаче. О, и то убих. Христо. Йорф. Моля, чек, чай, я сейчас пишу на мусорском, подожди. Приехали са! Кой, бе? Троларио, сигурен съм. Виж чат, аз не можеш да чат. Чули? Аха. Да кажи да пиши да помага, бе. Моля те, дей. Бързо базата е с какъв флаг е? Базата е с пърпъл флаг. Пърпъл? Маля, донеси ме 3 блокчета, не мога да се върна. Идваш ли? Донеси 3 блокчета, не мога да се върна. Първо трябва да видя, няма как. Нила! И донеси ми 3 блокчета. Разбираш ли? Маля, какви много са... Перли, искам да ги пернеш. Ойт! Христо, бързо, бе! Донеси ми 3 блока. Идвайте! Сложи го. Първо фак. Айде, бе, готов. Моля да. Майко, как да го бе? Аз съм с full diamonds. Това, оня, Саня, бе. Бързо. Яла, бе. Прави се бързо. Майко, боката. И се случва братата. Направих 5. Разбираш ли? Приятелите си и не бутнаха. Майко, ти знаеш сега какво става? Ти знаеш майко какво става. Сега ще покажа аз какво става. Така. Ай сега да дойдат. Имам 15 диаманта. Най-отче го правя, отче го дигай. Пусти се. Ще да го пускам. И ти какво ще направиш път към диаманта? Това ще правя в момента. Аз съм с кожанка, с худата кожанка. 3-то ниво, yes. Къде отиваш, ще мит ли? Иди мит, наистина. Иди. Така от тук ще тръгва е такова лекичко. Валя сигурно сега в момента плана може да се скрие като мишкар.
Коста тук е. Бато Айплекс. Така, Христо, готов съм аз. Тръгвам към мида. Ойт! Христо, шифт! Шифтом. I coming! What? Чупи пътя! О, забелязах, че с хилка. Оп, палашко! Има ли опс? Има... Нищо няма опс, няма. Аз пак нямам храна. Така, сега ще да го перна тона. Само ми дай паржури, моля те. Защо това бе, аз съм го разбира, те има... Дай ми паржури. Сега, само да са... Само да са, просто пи голд. Сега ще го цъкна. Така. Ала, вой! Виж чата, искам да виж чата си. Коста е. Гледай коста е. Виж чата. И аз... Оп! Ръшката! Фуайран! Имам ли? Да, брато. И завърши. Май, аз не мога да го бутна. Сега ми кажи, че ще го убия, защото... Букарио! Оп, то реда идва. Шифтнала е. Оп, чупи пътя. Аз пък ще построя нагоре, бе, брато. Сега нали знаеш, че си умрял. Майко, искам да му направя Аллах Акбар, честно. Аллах Акбар. Аллах. Оп, сега ще го перна. Как ще взема? Майко, то нещастник ме цапна. Сега ще го скалпирам. Ойт. Шефа тръгна да ме цепи. Аз убивам фул айран, тебе не мога да убия. Мангал. Майко, фарфарака ме уби! Май, уби го! Сега Егъл ще му шъпш ли? Само не ми кажа едно нещо, ще спаднал. Ако се субсидира, съм загубен. И да го се спъпите букчета, аз не съм. Ти си най-голямата будала, ще му си взел кирка. Макар да се жура. Няма да нужда, защото искам само да видиш чата. Се свича. Свича да го направиш. Той тук бе! Ръшкана! Евребаре палачо. Майко, палака! Ойт, боката. Тая игра имам до сега 10 кила. Опа! Не знаеш, че паш ми да я повече. Ти като си езгот. Подарен. Ец. Така. Правя сега с виришка. Ще направя 4 пъти виришка и 4 пъти умря. Смятай, убих фулайран. Без нищо. Само с това брада и кожа. Така. Брадата е супер мача, знаеш ли е негатива? Знаеш ли е лошо? Ще удря с 3. Не, много бързо се хърби. Взех братичка, извиняй, я тук. Аз съм на мида. Имам 2 браточки. Тук падна лека кутия. Така. Аз съм баквам. Валя, ти хич ще говориш, бе? Знам. Аз ще седна. Да не си скрит някъде. Ойт! Фулайран, Христо, фулайран идва нагоре. Не мога да го патна с дълга меча. Няма, ще се скрия, ще го патна, обещавам ти. Аз мисля, защото съм да... Не, ръшкане базата.
Баквас. Че единствено не знам. Ма ние сме само двамата ли? Аз не искам да губя. Purple fuck. Не, няма. Няма го в нашата база. Така. Ето го, тук, не да го. Дай, скри с чисти, бутни го. Идва да ми да смисъл, идва да ми да ще пак двамата. Идвам. Оп, ето го, коци. Каза коци. Той го е страх, него е страх от мене. И аз не го пътнах. Той сега не знаеш какъв димиш ме. Врага му. Никакъв! Оп, тук е някакъв със лък. Пач палачо. Оп. Малкото... Yes. Аянка ли се правиш? Дъмато ли е само на един лева? Пърпъл, нали знаеш, че ще за силвата? Така, валя в коя база е. Пиши на тази бляк кажаката, бързо. Пиши да го види къде е. Тук съм. В коя база си ти, бе? Чай. Не го знам. Какъв флаг е? Май пинг. Аз съм мой пинг, ама... Не, где? Изчакай. Само да погледна е такова лекичко. Така. Ой, троляна къде е? Майко! Той не си знае флага? Значи е някъде скрит. Ще остана. Пак. Димов ли е? Аз съм си в базата. Той не знам за да го правим, смисъл го няма. Намери ли го? Не! Това че не знам какво прави. Какво прави? Къде е? Чакай, че ако пада, тук ще го видя. Я не гледайте да гледам. Трябва ни пънч. Пада, отвъй го базата. Пада. Ма коя му е базата? С къв цвят е? Тук е спокойно. Аз ще го. Ти си го управи, бе. Той даже и опс няма сигурно. Пача боксето. Отива да пета, бързо. Аз ще учупя его. Пирам, чупа така. Сега ще се скрим на къдера. Да го не така. Ето. Аз го видях го. Няма где я да пита. Само намери. Валя ти доказа на хората, че само с блокчета се печели горс. Да. Оп, ето го правя на Хакбар. Не. Така няма да се разберем. Въй го лъкър. Така няма да се разберем. Палак, къде ма целиш?
Още една стрела умирам. Прибирам за базата. Бродовска ир. Но не, смешно, като ма виждате. Ми, Вала, Особено като се смърт. намери ли го е? Къде беше? До моста. Така и сега се прави едно пънче, такова лекичко. Ти вземи даймонд от мида. Мале, ще може да ги патнем тези тримата? Я ще му дам лайса. Аз съм готов с пънча. Христо, трябваше да отигнеш генератора, бе. Какъв е смисъл? Да се направим. Нито през време да. Да, до ми да има 1 км и половина до да. Аз съм да държа. И оттам е отиде някъде. Добре, 20 дъма ще може ли да вземеш оттам? 20. Ясно. 20 дъма не мога да ми донесеш. С трагедия съм, ще ме бутнат. Кой ще ме пути? Аз съм да видя. Кой друг няма? А така, 20 дъма. 20 дъма са. Аз искам да го отидем да няколко дойде да го потопна. Спокойно, 20 дъма само ми донесе. Хубаво. За какво се? За пънч кирка от 5. Не, аз пънч направих за флуера, за брони. Толкова. Бъдем толкова. Аре, носи, носи. Виж, искам да изчакаш. Добре. Вече ми добре. Бога. Така ли? Да, аз така си мисля. Той значи... Аз така си мисля. Ето, това трябва да е бати и ломана. Какъв е? Защото го е яд. Защото го е яд. Аре, имаш ли? Въй! Майко! Това той е бил там, бе! Ти ли си бил в наблузнавето? Що? Вано ли беше в наблузнавето? Що бе? Ти знаеш какъв път има? Надолу? Където се е крил тази мизерия? Да? Вала, си бати мизерията, честно. Да го напознах. Бързо съм чу. Да те преследвам, само ми кажа къде на моста. Е така, лекичко. Добре сега... Дай 20 дъма, дай. Чай. Та нещо вика ли ти? На мен? Не, дай иде. Айде бързо. Thanks. Купчета. Трябва ми сега взема една кирка от 5. Трябва ми купчета, пържолки. И имаш ли малко дъма? Никакви дъма нямам. Чай. Три само да трябва. И сега ще взема отгоре. Какво ще правиш, щит или ночепъл?
Не, трябва за долу вече. За кое? За долу вече. Имаш 9 ли? Аре, топ даймонд. Така, готово. Сега сам да ти нафармя още 3. Идвам. Дайте. Внимай да не те паднат. Аз не знам къде са. Валя, къде са, бе? Не знам, аз не гледам в момента. Ама ще натисне тап. Сега ще гледам, човек. Към грин базата само от нашата база има път. Ако видиш от някоя друга база път или от мида към грин базата, значи идват към нас, да знаеш. Аз съм за същата билет. Не съм. Не, те са в тази база, те са в оранж базата. Оранж база са, да знаеш. Защото е. Аз съм леко. Йо! За куда идвам? Ти наши. Идвай. Къде го кажа? В Оранж? Да, там са. Вот много е тия. Много е тия води. Има да е, те са всичко фул. Вой, бей. Скибали го или не? Ко прави? Бела прави. Да, горе го видя. Аз ще видя да бубаста. Отцъфах го. Не го виждах, го цъфах. Етка горе ще направя на кула. Чувам. Само че тук е... Не мога да виждам, че ще направя това. Да видиш. Не се спира. Аз не съм глава в чукотка. Виждам ги двамата, ама сега ще направя кулата. Ще се безирам. Оцеляха да бяга. И тръгват да целят. Опа, падай. Опа. Тие го направиха. Ма трябва ли лук с пауър? Разлика са. Оп. Мая, дума, брата... Ама трябваше да правиш фотка в тяхла. Сега този ги почта. Цели ги зачувам. Ти има пауър, лъка.
И като удари във перката назад. Обаче аз се изгледам в тръбицата, така стабилността. Аз сега ще да взема за пауър. Че на мида за 3 извадама. Точно убива. Тя игра дълга 30 минути. После да видиш как як скин се намери. Христо, знаеш как няма да навида да? Маса като си няма мога го направя, да не взем да бъгне шибания сервер. Ти ще можеш да го направиш, слушай са. Най-отгоре от мида, тът с таква. То ще ме уби само като настреля, Ние да така един път бихме. Чеки, аз така събрах 26 минути. 27. Не си един стак. Ма ти поне виждаш ли? Отива за да потърса цялянки по тия бъде. Така, буба. Виждам къде е вътре. Не може да се лева по това. И ти му това върнат. Кръвта ми се възвръщава. Баба се възвръщава. Майко, чуя се да почвам ли път от тук от бубазата с такова горе? Знаеш ли? Качи се предълга тук да го флага. Даде. Оттам ще спреш. Добре. С такова ли? Да. Тук ще трябва да гореш. Да. Колко стака ще ме цитират? 3 стака ли взема? 3 стака е много, бе. Не е много. Вана, ти гледаш ли? Да. Ма, добре. Два и половина имам за сега. Те са достатъчни. Така, дано тримата да цепят. Дръж ги, аз се качвам. Твоите очи. Някой го си фараме горе на дъмата, аз ко да правя. Давай ти давай тази горе да го си вземеш. Не да дърво това. Еми, точно. И така вижда. Чудо бъде. Така, аз почвам, ще падна заради шибаните бъгове. Майко, някой прави към бубазата! Паткам го! Патна го! Yes! Айде, мишкар! Ще ма вият. Те правят към бубазата с томпата. Ама чакай, не още. Той не е довършен. Към тебе ли тръгват? Не, към тебе.
Не. Тихо. Тихо. Кажи ми само тръгват ли към мене. Ама има един айрон. Те колко са тръгвали са, Оля не го знам къде. Трима са, има един айрон, един умрял. И още един айрон. Ето как каза. Аз ще стига да правя първо жбаста, нали? Знаеш ли? Не бе, брат, какво трябва да направим, бе? Става, човек. Это Боря, уже говорили. А това нещо прави рецепто. Това е много шок, ако така се дадат. Кая ги било се дадат, разбираш? Ага. Аз ще го да чу. Добре. Това е било. Не знам, че е по-добре. Странно да взимат да бъдат. Ама ти не купила салто, виж продукти. Аз направих почти път към базата им. Ама е с стъкла. Паляка ми чупи пътя. Ръшкам ги да знаеш. Чакай! Чакаш да дойда. Двама идват. Къде? Към бубазата. Трима са. Ще ги причакам. Ето към моста. Трябваше някъде... Майко бъгва брутално. Да, брат, много бъгва. Тук ще ги причакам. Ще бият ли? Не толкова. О, преди да го убиха Ерана! Бийте ли се с Соля? Остана един Еран, ти мини от другата страна, ти за теб не знаят. Минавай от мита, ако искаш. Ти ръшкай от мита, аз ръшкам от това. От другата страна. Ама няма как за който ще бъде бутни. Няма да табутни, бе, то пък и тос. Къде е, къде, каза къде? Ерана ли, не го виждам тук. Някъде не виждаш тук. Как да отида? Като го виждам тук, ще кажа да тръгваш. Това също ще ме примеря. Ръшна ги. Там ли? Ръшка Майрана. Там ли? Ръшкай, давай, бия Айрана, давай, влизай. Виждаш, не виждаш, мързак. Ето го. Давай.
Ще го отрепа, той не може да играе. Той спаме. Охо, айде, джи, биджи. Айде, бре, мишкар. Не ми казай, че те бутна лесна. Не! Майко! Това бутна, моля! Идвай! Аз тук ще ги смачкам от тукати. Яла тука, баба. И майко, и сега само да ми дойде този брадите. Майко. Ти довино с това да умираш. Yes! Айде. Оля, трябваше да го пазиш. Карай. Как ще умра така от това го добро? Аз не ги знам какво правят те шанаджи. Айде да аз се запушвам тук. Оп, единия... Идваш ли, бе? Не може да те бутнат. Сега като служа и тук две обсидианчета и... Майко! Пак ме бутнаха по същия начин. Макар едното обсидианче вече е при мен. Това е зелената перка. Ти лута се, бе. То ще да прави някакъв път. Боже! Пак ме бутнаха! Боже Христо, аре стегни малко. Ще му направи... Опа. Направих ли му и опа? Така. Чупи го това обсидианче да му е давлена. Ти колко обсидиан са сложили тия изроди? Ай, Христо! Сега им го чупя. Ти такова е. Ти трябва сам да ги патнеш. Ама те падат. Обаче Май, тук как се затворих брутално. Маля, това глар ще стане брутален. Не, Спокойно, аз съм се оградил с обсидиан. Направих и опа! Още един обсидиан и съм си в топа. И тази бляк кажакът ми пише. Това е тук. Спокойно, бе, брато! Ти що нашия ми скачва вече такъв? Надъхан. Още една стрелица. И сега правят трипълки. Вале! Дуюски вайл дис. Еден за дървото и аз капра стати, другия се качва на го. Имам една стрела, да губя. И опа! Още не съм си в топа. Така.